Стани бизнес партньор. Информационен инструмент за развитие в корпорация New Era Health Industry. Здравейте отново! Както стана дума в първата част на презентацията. Бизнес партньор означава да бъдете бизнес-насочен дистрибутор в компанията и да пазарувате директно от завода-производител с отстъпки от 5% до 68% по скалата на маркетинга на компанията. Сега ще разгледаме в дълбочина възможностите, които предоставя корпорация Нова Ера на своите бъдещи бизнес партньори, като отговорим на най-често задаваните от вас 5 въпроса. Защо да стана бизнес партньор? Какви възнаграждения и отстъпки ще получавам като стана бизнес партньор? Какви са ползите и предимствата от това партньорство с Нова Ера? Колко приходи мога да очаквам да спечеля? Как да се регистрирам? Защо да стана бизнес партньор? Най-вероятно желанието ви да станете бизнес партньор е по една от следните причини. Вие сте от хората, които след пандемичната криза обръщате по сериозно внимание на превенцията, профилактиката и защитата на организма си. Вие сте от хората, които искат да станат здрави, успешни и да помагат на другите да станат здрави и успешни. Вие сте от хората, които искат да развият своя потенциал, личностното си израстване и кариерно развитие. Вие сте от хората, които искат да развият своите умения в директните продажби, в изграждането на мрежа и екип и да постигнат пълна финансова свобода. Вие сте от хората, които не позволяват живота да ги бута насам-натам, а се борите като променяте заобикалящите ви обстоятелства, за да постигнете вашите цели. Вие сте от хората, които искат да направят своя живот по-добър, да стартират достъпен бизнес с малка инвестиция, който да им носи увеличаващи се доходи до края на живота им, независимо от това дали работят или си почиват. И разбира се, отговорът на всичките ви искания и желания се крие в тенденцията за здравословен и проспериращ живот Нова Ера. Компания Нова Ера ви дава уникалната възможност да промените своя живот към по-добро, да сте в добро здраве, финансово независими и да имате достатъчно свободно време. Ето тези 3 важни ключови думи са сърцевината на корпорация Нова Ера, обединени в една кауза, един проект. Тази програма е подходяща за хора, ориентирани към изграждане на голям бизнес по системата на MLM мрежа от партньори, която ще им осигури пълен достъп до максималния потенциал и размер на бонус от стъпките. Какви възнаграждения и отстъпки ще получавам като стана партньор? Ставайки бизнес партньор, корпорация Нова Ера възнаграждава и стимулира по 2 начина. Чрез финансови възнаграждения и награди. Първият начин е чрез финансови възнаграждения, които в етапите на вашето развитие и израстване ще достигнат до 68%. Какво означава това? 68% Нова Ера връща от своя бюджет на хората, които са в партньорство с нея, като разпределя този ресурс в 6 направления. 10% за присъединяване на нов партньор. Този бонус го усвоявате винаги без значение на коя степен сте. 22% получавате за стокооборот. 22% ви дава компанията на вас и вашата структура за целия оборот, който правите. До 23% бонус за групов обем. 23% ви дава компанията, когато започнете да помагате на екипа си и да го разширявате. До 5% за развитие на структурата. 5% компанията ви възнаграждава за развитие на вашата структура и лидери. До 6% пасивен доход от евроазиатския оборот. Това е един пенсионен фонд, който компанията предоставя от евроазиатския оборот или така наречената китайска малка пенсия. До 2% пасивен доход от международния оборот. Това е вторият пенсионен фонд, който компанията предоставя от световния оборот или така наречената втора държавна пенсия. Вторият начин за възнаграждение на корпорация Нова Ера е чрез награди. Те могат да бъдат: безплатно пътуване до Китай, посещение на 1000 острова, родното място на боровия прашец,
И разбира се в звездната фаза, това е автомобилната Мерцедес програма. Всеки партньор достигнал върховете в маркетинговия план на компанията, а именно звездната фаза, ще може да се наслади на своя луксозен подарък, чисто нов автомобил с марката Mercedes-Benz. Какви са ползите и предимствата от това партньорство? Бизнес партньорството с Нова ера ви осигурява множество предимства преди всички останали. Разбира се, ще може да пазарувате директно от завода-производител с отстъпки от 5% до 68%. Нова ера ви дава уникалната възможност да ползвате цялата продуктова гама на преференциални цени. По този начин вие и вашите близки ще можете да поддържате или възстановите своето здраве, като ползвате оздравителните продукти на подостъпни и ниски цени. Ще повторя. Чрез партньорската ни програма не само ще бъдете в добро здраве, но ще успеете да спечелите и допълнителни финансови бонуси. Безплатна доставка за първата активизираща акаунта поръчка. Също така и всяка следваща поръчка над 200 лева ще ви бъде доставена напълно безплатно до офис на куриер. Безплатни консултации и достъп до безплатни здравни обучения, оздравителни и профилактични програми. Достъп до безплатни уебинари, презентации, брифинги, конференции и други важни събития на компанията. Предлагаме пълен и безплатен достъп до Ливарич Академията «Бъди господар на живота си». С това ще получите уникална възможност да развиете своята мрежа по най-правилния начин, използвайки системата 6+1. Изключително бързо да напредвате в компанията и да получите важни инструкции за ефективно и максимално усвояване на вашите бонуси. Според нашия ментор Ранди Гейдж, няма да е нужно да преминавате през джунглата, а ще ви покажем и качим на магистралата на успеха. Пълен достъп до голяма база информация в затворените Фейсбук групи на компанията за предстоящи акции, промоции, събития, семинари, презентации и други. Достъп до Фейсбук група за постигнати резултати и ползи от приема на боров прашец. Безплатни здравни консултации с лидери нутрициолози в корпорация Нова ера България. Печелите процент от стойността на всяка ваша покупка, не сте ангажирани с минимален брой поръчки или оборот за какъвто и да е било период. Безплатен достъп до голяма база аудиокниги за личностно развитие, бизнес и икономика. Предоставяне на рекламни материали. Нова ера предоставя уникална възможност на всеки VIP партньор да има свой онлайн магазин без да прави абсолютно никаква финансова инвестиция. Или казано с други думи, всеки VIP клиент получава своя онлайн магазин напълно безплатно чрез реферален линк. Достъп до Viber и Telegram групи за постигнати резултати след приема на продуктите на Нова ера. Получавате вашият натрупан бонус според вашите желания. В безплатни продукти или превод по банков път. Колко приходи мога да очаквам да спечеля? Потенциалът за доходи е пряко свързан с реализираните продажби и структурата на бизнеса. Успешните доходи зависят от привличането на нови клиенти и задържането на съществуващите. За постигане на растеж и спечелване на значителни бонуси, развитието на партньорската структура е от съществено значение. С упорит труд, добро планиране, амбиция и търпение, можете да изградите успешен и финансово изгоден бизнес. В следващите няколко таблици ще разгледаме стадиите на развитие в корпорация Нова ера и ще ви представим приблизителните месечни бонуси, за да получите по-ясна представа. В началните етапи на вашата кариера в корпорация Нова ера, от ранг първа степен до ранг пета степен, имате възможност да генерирате годишни приходи в размер от 500 лева до 4000 лева. Във вторият етап на вашата кариера в корпорация Нова ера, от ранг 6 степен до ранг 10 степен, имате възможност да генерирате месечни приходи в размер от 1000 лева до 10 000 лева. И във финалният трети етап на вашата кариера в корпорация Нова ера, от ранг директор 1 звезда до ранг директор 5 звезди, имате възможност да генерирате месечни приходи в размер от 10 000 лева до 50 000 лева.
Как да се регистрирам? Регистрацията се състои в 3 лесни стъпки. Поръчка за минимум 399 лева. Данни за регистрация. Данни за доставка. Сега е момента да ви кажем и за нашата голяма награда. Всеки нов кандидат-партньор ще може да удвои своето ниво. Какво означава да повишим вашето ниво? Ако вие вземете решението сега да станете бизнес-партньор и направите първоначална активираща поръчка от 399 лева, което автоматично ви позиционира в компанията на ниво менеджер първа степен. Ние от borovprashes.com и нашият екип от партньори ви обещаваме, че в рамките на няколко дена ще ви качим до ранг менеджер втора степен напълно безплатно. А защо е важна тази степен? Защото ставайки менеджер втора степен започвате да печелите бонус от стъпки от 5% до 15% при всяка ваша поръчка. Направете вашата регистрация сега. В заключение на втората част от презентацията имате възможност да станете наш бизнес партньор. Всеки нов партньор ще получи пълно съдействие по отношение на регистрацията си. Под това видео е налично обучението «Как да се регистрирам». Очакваме ви, за да продължим.